Какво изпита ти, като дойде първия път? Защо продължи да идваш на турнира? Защото това е едно невероятно време, в което изцяло е посветено на мене. Нямам никакви ангажименти, няма мъж, няма деца, няма каквито и да било неща. Изцяло посвещавам деня на себе си. Когато съм на турнир, знам, че този ден е само за мен. Там се срещам с едни много готини мацки, които са абсолютно запалени по този любим спорт, като и аз, тениса. Винаги има едни много вкусни еклери, винаги има вино, винаги има една много приятна атмосфера, заради която всъщност основно отивам. Отделно от това обожавам да се състезавам. Тениса ми е толкова на сърце, че това е един начин да изпитам себе си, да видя докъде съм стигнала и да изпитам огромното удоволствие от това, че имам напредък. Защото със всеки следващ турнир аз наистина виждам, че имам напредък. Нищо, че ме бият повечето пъти, но това е временно. Благодаря ти, Бони!